Отново отиваме към Бургаско. Пожарът там вече е локализиран. Снощи, знаете, няколко семейства в близките до огъня къщи бяха евакуирани. Каква е ситуацията към този час? Отново преди финала на предаването поглеждаме към колегата Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей отново, Лори. Въпреки, че пожарът е овладян, както и ти каза, в ранните часове на деня, вятърът създава изключително сериозни проблеми на пожарникарите. Само преди минути тук пожарните отстъпиха и отидоха да презареждат, защото бурният вятър разгаря нови и нови огнища. Иначе на територията на изворище и Банево, пътя на който в момента се намираме и който е затворен за движение, има три огнища заедно с пожарникарите. Пожарникарите на място работят и екипи гасачи. Изключително тежка и сложна продължава да бъде обстановката предвид на бурния вятър. Добрата новина е, че няма пострадали хора, само 4 необитаеми постройки са били обхванати от огнената стихия снощи. Борбата продължава вече почти цяло денонощие. Пожарникари в момента 8 на екип на терен, а снощи бяха 11, продължават работа. И по склоновете, и по пътя, и по всяко едно ново огнище, което възникне заради бурния вятър. Благодарим ти, Цеци, за тази информация. Още, уважаеми зрители, гледайте в новините.